Диляна Попова е еднаква, независимо дали ще я дават по CNN, по скат, на плакат в спалнята ви или просто присъства постоянно в главата ви. Вижте някои от съобщенията, които получава в Инстаграм от непознати. На 24 юли човека е пратил човече с целувка, сърчице и след това пауза до 3 март. Първо, не знаем какво му се е случило между юли и март. Дано да не е нещо лошо било. Второ, на 3 март сигурно си е казал. Майната му, празник е, ей са ще стане. Да живее България, и ще пише на Диляна Попова. Искате да покажете мъжественост, примерно колко е голяма. Ами да, до дезодорант Нивея, да. Или до тая чаша, защото ти ако само го снимаш така. Да. Той стои самотен. Той стои самотен. Ти реално... Умарушен. И търси приятели. Те обикновено ги снимат... Те обикновено не ги снимат умарушени, а ококорени. Ококорена насам. Седи и се чи... Защото той седи сам в кадър. И се чи откъде ще се появиш. Служи го до чашата, бе, приятелю.